Стотици доброволци от София, Перник и региона, както и служители на МВР, с обучени кучета, термокамери, дрон и хеликоптер, издирват 12-годишният Александър. Лелята на момчето казва, че той почти не говори и се стресира от непознати хора. Детето ходи в парка и познава района и обикновено винаги се прибира в къщи. Той няма проблеми с ориентацията. Тъй като има много хора около него в момента, той е оплашен от цялата тая ситуация и се крие. Той не обича да има шум около него. С нея обикаляме някои от любимите места на детето, като този магазин за детски играчки. Викам да но се появи тук, защото той винаги... Елисавета казва, че Сашко не бяга за първи път. Да, случвало се. Бяхме на морето заедно и той няколко пъти ни избяга, но такива кратки разстояния, дето нямаше и къде да се скрие, го намирахме. Версията отвличане според вас дали... Не изключвам. Не. Това е спекулация. Полицаи претърсват всеки метър, а на телефон 112 се подават десетки сигнали, че детето е видяно на различни места в града. В акцията участват и много доброволци. Живееме тук, разбрахме с нощи от Фейсбук, че детето е изчезнало. От нощи до близо 2 часа бяхме навънка и търсихме. И? Ама на тъмно не става. Труден ли е терена? Труден. И в гората ли ходите? И в гората. И имаме деца и ние. Човещинка. Не би казал трагедия, се още се надяваме се намери детето, но решихме се включиме, да, с който можем да помогнем. Каквото време успяхме да заделим от съботния ден. Макар часовете да минават бавно и за сега следа от Александър да няма, хората не губят надежда. Продължаваме, докато не се намери детето. Образувано е и досъдебно производство за отвличане. Няма данни към момента за отвличане категорични, но това ще помогне и ще улесни действията и по издирването, и по установяването евентуално, ако има данни за някакво престъпление, така че правилен е подходът в този случай. Това ни дава много повече възможности да действаме. Планински спасители обхожат гората. Ние разчитаме и вярваме на нашите кучета. Те са обучени точно за такъв тип издирвания, така че ако момчето е в района, те ще го намерят. Работихме доста кучета, 7, и даваме гаранция, че в района, в който сме минали с кучетата, там детето не е. Претърсени са и всички изоставени сгради.